Хората с увреждания често остават скрити от света без възможност за работа или надежда за по-хубав живот. Въпреки това не всички се примиряват с съдбата си. Не и хората, които продават своето изкуство в магазинчето Направено с любов. Магазинът се намира на една от централните улици в град Перник. Помещението е мъничко и вътре не могат да влязат повече от 2 души. Но в него е събрана надеждата на десетки хора от цялата страна. Там може да намерите изкусно направени картини, картички, плетива, вази, плюшени играчки, икони, книгоразделители и всякакви уникални по рода си ръчно направени изделия. За голямо съжаление обаче, едно от малкото спасения на хората, които оцеляват чрез изкуството си, е на път да затвори врати. Това ни разказа собственикът на магазина Анелия Кирилова. Само на празници се пазарува. За съжаление, годината не е само Великден или 8 март или Коледа. За Коледа успяваме да издържим магазина 1 месец и половина с парите изкарани от Коледа. Но имаме разходи за наеми, разходи за осигуровки. За да бъдем социално предприятие се изисква 3 души регистрирани на трудов договор, което са разходи без никаква възвръщаемост за нас. Защото нямаме нужда. Тези хора да работят от вкъщи двамата и самата аз съм регистрирана. Нямаме как да плащаме заплата на работник, защото от 9 марта до днес имаме 110 лева оборот за 20 дни. Анелия споделя, че за нея най-трудното нещо е когато хората я попитат дали творбите им се купуват. Наистина, сякаш сме едно голямо семейство. И като се обадят и казват, нели, моите неща харесват ли се? Те не питат чак толкова до парите, колкото дали някой ги харесва. И някак си, като им кажа, че няма, аз не се чувствам добре, че няма оборот. Анелия ни отвежда и в работилницата на Направено с любов. Там се срещаме с Рози, която подготвя великденската украса на магазина. Зайчета съм заложила сапун, бели. Другите си бяха в купите. Ето. Зелено. Не зелено, извинявай. Още едно. Още по-различно. Много яко. Аз много си ги харесвам. Не знам. Не защото не ми се ги правим, а може би защото виждам как се случва техниката. Рози ни разказа и колко е важно за нея, че благодарение на магазина може да се среща с повече хора. Беше уникално. На мен много ми хареса на 1 март. Бях с помощничка. Продърбахме мартеници, беше да видиш хората как се радват, как се закачат един с друг, преподаватели, ученици. Мисъл, беше много интересно. И така, се надявам пак да имаме такива мероприятия. В декември имахме в една фирма работилничка с дечица. Също беше много интересно. В САП и в САП ходихме. Това беше нещо уникално за мен, защото на мене децата видяхте и отвънка как се закачах с малкия сландур. Аз по принцип си обичам деца. Въпреки всички трудности, Направено с любов има следваща цел – да научи децата да не се страхуват от хората с увреждания.